Ами хора, днеска деня ми е много... Значи... Как да кажа? Отивам при мама и забравям няколко важни неща на пейката ни вкъщи. И аз така да бързам с тротинетката. Паднах. И сега ще ви покажа най-щипащите места. Наистина сериозно се прибих. Първо, изглежда сено някакъв вълк ме е отраскал. Второ, тук съм се дупчила доста добре ръката. Второ, тук ми е изтърпнал. И ето тук, хора. Доста ме щипе. Ето тук. И най-важната част, която е ето това. Буквално цялото ми е изтърпнало и буквално цялата ми кожа е отишла по дяволите. Това е 5 слоя кожа, хора.